Мили второкласници, ще запишем под диктовка отказ от една приказка от български автор. Казва се "Гост". Чуйте текста, за да разберете съдържанието му. Защо е озаглавен "Гост"? Фъртуната безнееше в зимната нощ. Кикотеше се, пищеше в комините, превиваше големите дървета. Мрак, студ и виелица бяха натиснали света. В този грозен час дядо Коледа излезе из последното село. Той бе обиколил вече земята и привършваше работата си. Оставаше само една схлупена къща. Разбрахте, че текста се отнася за дядо Коледа, че той е госта в една бедна схлупена къща, че той я обикаля да раздава подаръците си в една мрачна, студена нощна виелица. Думата за виелица е фъртуна. Ето вижда се на снимката какво означава фъртуна, когато вятърът разнася снежинките, вали сняг и има много силен вятър, тогава се казва, че има фъртуна. Започваме да пишем. Запишете "Гост", диктовка. Напомням, че само първото изречение започва с едно пръстче по-навътре. Напомням, че при аудиодиктовките вие можете да спирате клипчето на пауза и да записвате това, което сте пропуснали. Фъртуната безнееше в зимната нощ. Пишем: фъртуната безнееше в зимната нощ. Кикотеше се, пищеше в комините, превиваше голите дървета. Кикотеше се означава смееше се, но такъв неприятен, злобен смях. В случая пишем: кикотеше се, запетая, пищеше в комините, запетая, превиваше голите дървета. Повтарям изречението. Кикотеше се, запетая, пищеше в комините, превиваше голите дървета. Ново изречение. Мрак, студ и виелица бяха натиснали света. Записваме. Мрак, запетая, студ и виелица бяха натиснали света. В тоя грозен час дядо Коледа излезе из последното село. Записваме ново изречение. В тоя грозен час дядо Коледа, името на дядото Коледа е с главна буква, Коледа с главна буква, излезе из, чува се с, но се пише з, последното село.
Ново изречение. Той бе обиколил вече земята и привършваше работата си. Записваме. Той бе са две отделни думички. Обиколил вече земята и привършваше работата си. Повтарям изречението. Той бе обиколил вече земята и привършваше работата си. Ново изречение последно. Оставаше само една схлупена къща. Записваме го. Оставаше само една схлупена Схлупена. Схлупена означава малка стара къщичка. Схлупена къща. Оставаше само една схлупена къща. Това бе диктовката, мили ученици. Сега вашата задача е да слушате внимателно моя прочит за проверка. Там, където мълча по-дълго време, вие трябва да проверите поставили ли сте точка и започнали ли сте с главна буква. А там, където има запетаи, аз ще ги диктувам. Проверяваме. Фъртуната безнееше в зимната нощ. Кикотеше се, запетая, пищеше в комините, запетая, превиваше голите дървета. Мрак, запетая, студ и виелица бяха натиснали света. В тоя грозен час дядо Коледа излезе из последното село. Той бе обиколил вече земята и привършваше работата си. Оставаше само една схлупена къща. Напомням ви, че трябва да проверите дали сте написали правилно думички с щ. Например, думичката нощ. Дали сте написали правилно думички с неударени гласни, като например дървета, думи с съгласни в края, като например студ, час, мрак. Надявам се, сте се справили чудесно. Помолете вашите родители, някой по-възрастен, да провери диктовката ви и го зарадвайте с чудесно написан текст. Весели празници! Бъдете здрави и щастливи!